И започваме днес, даваме начало на нова ера на надкаст, защото имаме първи гост, настоящ фермер, т.е. фермерка. Да. И тя е много интересна. Знаеш, това е много интересна. Освен, че е едно хубаво и лъчезарно момиче. Тя всъщност съчетава нас двамата. Тя е посетила повече държави от мен. Тя има 51, ако помня правилно, и пише книги. Верно! Две в едно. Абсолютно. Цвети, добре си ни дошла. Мерси, мерси много за поканата. Как си ти? Добре съм, развълнувана съм, както ви казах и преди малко, и нямам търпение да започваме с въпросите. Чакай, първи въпрос. Колко издадени книги имаш? Две. Първата я издадох преди 4 години, 2019-та. Казва се Нецъфнали рози. Втората я издадох току-що, Прясна-прясна. Тя е продължение на първата. Много хора си я чакаха и ми пишеха, и ми пишеха, и ми пишеха. Обаче с две деца малко не е лесно да ролираш с писане работа и тях. И сега издадох и втората част, продължение, което се казва Сърцето ще издържи. И ви нося подарци. Това ли си ни донеса? Да. Сърцето ще продължи. Да. Чакай да ги попълваме. Нашите зрители, които не знаят както мене, както аз винаги не подготвен, че пишеш и че имаш току-що издадена топла-топла книга, също да заповядат да си ги купят. Мерси. Да. Значи тук тя е опаковано, да кажем, че тя е за нашите майки. Всъщност се посветена, ще предполагаме женска книга. Да. Някакси не ми се струваше от Ашо да я подпиша за вас двамата. Нали сега? Да, е, но ти благодаря. Благодаря. Супер си. Това е втората книга. И двете са вътре. А, и двете са вътре. Да. О, аз направо ще ги покажа. Да, покажи. Да. А през това време можем да ти питаме, ти чувал ли си за макарон? Фермери, ти чувал ли си за макарон, БГ? Е, значи е време. Време да научим хората от фермата. Най-накрая някой нов да обясним на някой, дето не знае кой е макарон. Значи за макарон не знам. Ние на пружини спахме, ама кажете нещо нещо за спане, залягане ли? Да, не. Може ли да имате нещо за спане? Те там имат хиляди неща. Значи Макарон.бг, това е един сайт, в който ако не знаеш какво да купиш на някой за подарък, влизаш, вътре има хиляди. Хиляди неща, което всичко. Може да отиваш на Survivor курс за подготвяне, може да отиваш на летене с самолет, на летене с балон, на вечеря при шеф Манчев. Е, много готино. Аз за деца има ли подаръци? Защото имам около 5 детски рождени следващия месец. Със сигурност има преживявания и за деца. Да, и взимаш го, изпраща се ваучер на въпросния човек, на когото си го взела. И ако на него случайно не му хареса, кажем, че си взела нещо прекалено екстремно за някоя детенце, майка му не го хареса, има... Летене с паршут. Да, примерно. Има 6 месеца, в които да го смени с нещо, което по-да пасва на... Има издигане с балон. Това е много яко за деца. Много готино. Да, особено. Абе, като цяло за мен, макарона, откак се появи, за мен това е нова ера наистина за подаръците, защото аз... Не се занимаваш. Много готино. Аз винаги съм се чудил пари, алкохол, кое от двете? Една бутилка е алкохол или пари. А сега вече е много лесно. Ваучерче за балонче или за каквото идея, и най-якото е, че ако отсрещния ни му хареса, няма нужда да ти казва. Не разбираш, той се смея. Няма нужда да се оплаче. Просто си го сменя с каквото си поиска и даже има 6 месеца да си презареди ваучера. Да, аз вече го казах, но все пак кажа. Да, нищо. Е, много готино. Имаме код надказ 10, 10% отстъпка. Аз ще го ползвам. Добре, чудесно, давай, ползвай. И ние си го ползваме. Чакай сега аз да покажа книгите. Ето ги, хора, купувайте. Цвети е писателка, като мен. Макар че аз съм пишман писател, да ти кажа. Аз само да вмъкна, Нецъфнали рози, между другото, първата книга, когато правихме. Другата. Моята. Тази. Ми се случи най-невероятното нещо с нея. Лъчо и Веси от Скандал. Те точно тогава бяха направили една песен Нецъфнали рози. И аз докато си сгъвам прането и чувам песента, още не бях пуснала книгата и все едно песента беше написана за тая книга. Просто беше някакво невероятно усещане и чувство. Звъннах на Светлин Къслев по някакво много случайно стечение на обстоятелствата. Той също работи с тях върху музиката и се съгласиха да направим колаборация, да може песента и книгата да се казват по един и същи начин. Просто много яко беше. Това е едно от
най-готините неща, до които ми се случва. Имаше ли откриване? Нямаше, нямаше. Даже и на втората сега не правих откриване. Мисля вече на третата, така като истинските автори, да направя сбирка, да си представя, да чета. Спокоен. Ти сега не си решила да правиш откриване, когато точно излизаш от фермата. Нещо не се възползваш, май. Еми, фермата, след като излязах, си направихме вечерта купонче в нас, така че обаче аз не го помня. Значи е било хубаво купонче. Добре, оставам тук. И да минем на фермата. Започваме. Как се озова ти във фермата и защо? Ох, фермата за мене беше една от най-големите мечти, дето съм имала. И много исках да ми се случи. Не е нещо, което е залегнало в мене от месец-два година. Сигурно 7-8 години искам да участвам в фермата. И гледам фермата още от втори сезон. Към края я бях хванала. Много исках да участвам, защото съм израснала на село с баба и дядо. Лека им пръси, а през годините носталгията в мене много силно проговаря. И исках точно това да опитам пак. Да сме в лехите, даже в обора, с всичките тия дребни малки детайли, дето едно време са те правили щастлив. И просто исках да си върна това забравено време за мене. И тръгнах по кастинги 5 години по-късно. Минаха 3 години и най-накрая те смъка хората. Тази вече не искаме да я гледаме по кастингите. Няма да е лошо вече да си я вземеме. Така че горе-долу това ми беше пътя за влизане във фермата. Ти горе-долу четвърти сезон си се по кастингите. Така ли? Не с тебе, значи може да сме се засичали по кастингите. Така ли? Да, дили? Аз минал съм 2 кастинга и даже стигнах до третия кръг. Но си отпадах към края. Аз 3 пъти, значи от 6-ти. Да, не мога да броя. 7, 8 и 9 сега съм била. Да. А как се справяш на кастингите? Стигаш ли до някъде? Ужасно. Ужасно. Аз съм сигурна, че няма по-калпав човек от мен на тия кастинги, защото аз съм много притеснителна. И не мога да говоря, не мога да си събера мислите. Постоянно казвам пълните глупости. Наистина не знам каква е тая съдба и какво се е случило. Но миналата година, когато бях, преминах почти до последно, но се разболях от COVID и не успях да продължа. Тази година, когато отидох, всъщност казах, че няма да участвам тази година, но идвам да си ги поздравя, защото аз много искам да участвам в фермата. Обаче, то наистина в някакъв момент сякаш съдбата си на работата. Просто е... Не знам, пътя на хората според мен си ме е предначертан. И не си го избираме точно ние. Това е едната полука. Другата е, ако искаш толкова много нещо и се бориш с постоянство, то се рано получа. Или късно ще се получи. Накрая. Да, това по-ми харесва на мен. Ако се бориш, се случва. Това не си там много играчи. Ето го, той е ходил на сумати кастинги. Аз за Survivor бях ходил на 3 и никой не ми се обаждаше. На четвъртия влезнах. На 4 пъти си ходил? Да. Леле. И много и други има и в сегашните Survivor, и в Игри на волята, такива хора се мъчат всяка година, какво ли не правят. Чакалчето се сещам в момента, той ходи 5 кастинга за 4 години. Значи има и аз си мислех, че съм зле с тия 3 години. Не. Чакате, нали, но изглежда има и по-зле. Трябва с упорство. Да. Ако го искаш наистина, ако смяташ, че е твоето, упорстваш, докато рано или късно, случи. Ще стане. А според тебе оказа ли се твоето? Защото все пак ти имаше 2 седмици вътре престой. За 2 седмици, ако знаете, с какви пълни шепи съм грабила от тая ферма, нямате си на идея. Аз от прекрачването на прага на фермата, аз си го усещах, като се едно, че си влизам вкъщи. За мен това си беше моето. Аз много исках да си го изживея. Аз си го изживях напълно, въпреки за такъв кратък период от време. Мога да кажа, че на мен сърцето ми беше пълно. И то дори... Въпреки, че влязах с идеята, нали, че искам да си върна забравеното, старото, да премина през мене носталгията, се оказах на абсолютно друго дередже. Канатица, отбора Канатица, за мен това са най-прекрасните хора, които може съдбата да ме срещне. Толкова, като цяло,
За мен през последните 10 години, не знам дали е може би, защото са децата, работа, пътуване и така, обаче ти се затваряш в някакъв малко по-тесен кръг от хора и не правиш кой знае колко много нови приятелства. И когато те се съберат с 10 човека, коренно различни от тебе, всеки с своето си, и ти ги заобичаш тия хора за 2 седмици, да кажа по-малко, това вече си е някакво чудо според мен. Пълно чудо. Така работят тия шоута. Събирате с интересни хора, които няма къде след. А вие бяхте и на мизерията. Мизерията сплотява допълнително на всичкото основа и времето там тече по много различен начин. И вие сте били сигурно така, нали? Такова усещане. Да, остават си ти, винаги си ти остават. Заедно изпитвате едни и същи точно нещети и това много сплотява. Се носи не в друг свят, а в друго измерение. Да. Развиваш чувства дори към тези, които не може да понасиш. Нали? Да. Айде. Виж, всички ми се кеват. Не могат да понасят. Вътре ми се радват. Да, ужасен човек. Така, ето ти, значи едно. Да си пиваш. Няма червено, даваме ти розовичко, докторовиче. Мерси. И на зелените, ако Света на канати. Зелените, не знам какво ще им даваме. Зелено няма изобщо. А добре, хрумва ми въпрос. А не развивате ли чувства и към зелените, бе? Към елбетите? Ма ние, между другото, напрежението, това отборното според мен е, дето, нали, да не харесваш други отбор, mm-hmm. да искаш да му е гадно. Не мисля, че в началото, поне аз докато бях там, имаше такова прескачането на тия искри между отборите. Или поне аз не съм го усещала по този начин. Да, имаше ситуации, в които си крещяхме на игрите, обаче като се събереме на оградата, имало вечер, в които си пеем заедно. На оградата? Да. А ограда е много триков елемент, дето доста е мислен според мен как точно да го направим. Много ми харесва този елемент с оградата. Да се социализираме и с тях. И наистина имаше го това спортсменството според мен в точно взаимоотношенията между отборите. При всички го имаш. Защото аз мисля, че зелените, когато не са при вас на оградата, по друг начин мислиха. И аз изгледах някоя друга серия, ама да. Те да. Там актьори, баба, знаят как да ви изиграят. И там, между другото, имаше трима актьори от техния. И един режисьор. Който го командва актьор. Да, нали Станислав е режисьор, не бъркаме. Еми, той и актьор. Ага, а ти него го пишеш към актьорите? Еми, да. Другите да. Кои? Относно оградата, освен че да се социализирате, аз съм сигурен, че е обмислено и като възможност за стратегии и такива неща, макар че, нали... Виж, Ванчето какво прави? Ванчето! Андрей прокламира, че стратегии не трябва да има, но точно тази е възможността да се правят схеми и Ванчето го показва. Аз да кажа само, че принципно хората, които играят играта, някои хора не могат да играят играта и не са да се усетили в началото за какво е тая ограда. Но, да. но така да е, да, сега ще видим следващите серии. На мен ми е интересно, между другото, как се развият взаимоотношенията между отборите и дали ще има точно този стратегически елемент, дето някой като Ванчето, както беше тя така в началото, малко да се опитва да си пази гърба, да ни я... целят от другия отбор. Аз имам чувство, че Ванчето е първата, която се усети, че нейната кожа зависи от отсрещния отбор. Не от вашия. Да. Добре, втори ред на мисли да почнем с първия много важен за мен въпрос, който аз недоумявах. Защо ти беше първата нарочена? Имаш ли някакво обяснение? Още с старта, с първия епизод, те номинираха да се махнеш. Абсолютно честно. Чакай, аз си мисля за първата номинация. Вие имате за първите... Не, за първото гласуване, където Станислав отиде. Не знам, хора, направо не знам. Може би, защото аз по-късно си дадох сметка, че първоначално бяха разделени по 7 човека в отбор и ние 8 човека бяхме изолирани. Да. Наистина, и те са имали някакво време да прекарат заедно. Ето, колко време е това? Поне по телевизията изглеждаше... Много. И после просто нямам... Най-много се очудих примерно на Нанси, защото те гласуваха срещу мен Нанси, Лили и Лина. И аз много я харесах Нанси, още от първия момент. Главата не ми го побра, то се вижда на камерата. Аз в този момент до такава степен се паникьосах. И първата ми мисъл беше, леле, аз не съм влязла още, ще изляза от играта. Без да съм излязла един път на арената, аз много исках да ходя на арената игра. И сърцето ми беше спряло в този момент. И след това има един
синхрон, на който аз казвам, че не си помня, не помня кой ме номинирал. Аз не помнях кой ме номинирал, до такава степен бях шаш и паника. До ден днес нямам обяснение напълно, нали? Но то се случи. Що не ги питаш? Звънка и на Нанси, я питай, Нансо, какво правиш? Епизода да изгледаш и тогава да пробориш гласове срещу тебе. Не, в последствие, нали, почна сега кой беше, нали, ти се присещаш, какво се случи, но никога не съм шардисвала чак толкова много. После не ги ли разпитва? Аз веднага щях да проверя, нали, тънко-тънко. Те казаха точно това, нали, ние нямахме време да говориме с тебе и да се опознаеме. Обаче пък го има момента, де ти се пише, да, добре, хубаво, не си ме опознавам, а ти харесваш ли ме, не ме ли харесваш? Защото като си с една група от 10 човека, колкото и да е, ти искаш да се сприятелиш с тях. Не, на мен натурата ми е... Нормално, да. Да, натурата ми е такава. Аз бих искала да сме приятели, да се харесваме, да сме в добри взаимоотношения. И три куршума, като заек. Направо. Да. Беше ужасно. Беше... Това ми беше най-гадният момент, може би. Коя друга освен теб беше избрана? Защото, нали, теб ти отиде при червен, коя друга момиче отиде с теб? А, Теди. Теди. Теди, да. Кои бяха вторите четирима? Ти, Станислав също беше от вторите, така ли, които влязат? Ти казваш, че първо бяха 7, които имаха малко време да са заедно. 7 по 7 бяха разпределени, да, в ЛП. И се избираха мъже и жени. Ние бяхме... Иван беше от мъжете. Ти, Теди и кой от друг? Марти, Приси, Андрей, Коко и Гого. Коко, точно. Значи Коко, да. И това. Коко и Иван, ги избраха, да. От Канатица да се присъединят към Канатица. Мен и Теди не ни избраха от Елбетица. Елбетица имаха право да си изберат жените. Да. И ние скокнахме към Канатица. Тоест, от новите четирима, които сте с хендикап... Колко избраха... няма как да номинира, защото той е някакъв професионален спортист. Абсурд някой да колко го номинира направо, отначало. Колко размазана арената първи ден хора. Това не се вижда на екран. Неговият елемент беше с едни зъбци, на които трябва да се прескачат. Да, аз го помня. Ама другия повече размаза. Зеления, Жоро. Защото нямаше кой от канати се да сети да каже на колко хвани го това отгоре, нали? В смисъл, ние седиме там и се чудиме и снимаеме с него и то беше, излезеше адски сложно. Аз след играта се качих, за да пробвам да видя дали мога да я повдигна. Аз не можех да отлепа рамката. Ти никога в шанс, ти си мъничка. Мъничка, викаш ли направо, беше някакво ужас. Колко ръце не му останаха. В смисъл, ръце не му останаха и той направо това момче ме смая. Просто ме смая. Аз много се възхищавам на хора, които знаят за какво са влезли, знаят как да играят и никога не се отказват. А ти социализира ли се в този първия ден? Успя ли? Излиза, че най-вероятно, защото не си успя да социализираш. Той цял ден изобщо, защото маняш цял ден. Не, нямаше. Няколко часа изглеждаше. Нямаше цял ден. Но аз в първия момент лепнах за Теди. Ти пък... Не мога. Това си е моя човек. Това си е моя човек. След фермата няма така силна любов. То беше като все едно, че две душички се събраха и точка по въпроса. И даже не беше да си говорим, не беше да се опознаваме. Не беше нали, да прецениш, ти можеш ли играеш с този човек. Той е човек... стратегията ще е полезен ли, сте направите ли коалиция, то си беше нещо много чисто. Хора не си говорихме и ние си лепнахме двете, една за друга, като ваденки си лепнахме. И много естествено на мене ми дойде. С другите, може би с Колко, с Иван си говорих повече през това време. С новите хора. Общо, да. Заето вие сте си били отделна част до някъде. Значи, те са го мислили между теб и те. Ми, не знам. Като дойда тук при вас, ги питай там, що е? Защото ние не го разбирахме това и ни е интересно сега. Добре, и последно, което искам естествено да разбърничкам. Предположи ли, минали ти през ума, че може просто вече още тогава да са заформили някакви коалиции? И... Да, категорично. Даже аз и по-нататък в епизода, аз ги усещах. То... не беше коалиция, а беше чисто сдушване. Смисъл, аз усетих, че Лилина и Нанси си се бяха сдушили и те, видимо, както примерно аз се сприятелих с Теди, Лина и Нанси си се сприятелиха вътре. Но ти, когато си изолиран в една среда, ти си търсиш някаква опора от тебе и се напасваш с някой. Въпросът при мен беше, че
аз се усещах сякаш в опасност, нали, защото веднъж вече са ти теглили три гласа. Ами теб на всеко гласуването номинират, така че правилно се усеща. Да, това беше. Обаче, пак много странно, защото аз разграничавах наистина, примерно Лилия обожавах, Нанси много я харесвах. Впоследствие с Лина почнахме да мелиме брашно така малко преди тя да си тръгне, така че не беше съвсем да се усещам като да съм в играта, да съм стратегически настроена или да си правя някакви схеми в главата. А нито замикне се. Значи ти, първо, защо не попита някой стар фермер преди да влезеш как точно нещата се развиват вътре? Защото даже да бях питала стар фермер тази година, правилата нямат нищо общо с старите. Правилата не, но самия живот вътре е подобен в повечето реалити. А освен това, както ти ми каза, мъжът ти е бил сървайвър. Той много ми пилеше. Ние, ако сме обсъждали нещо, беше, че аз, когато той отиде в сървайвър, му казах: човек, как влизаш в тази социална игра? Смисъл, как, нали, може да изходиш? Защото аз знам, че социалната игра на мен би ми била слаба поради една единствена причина. Ако аз не харесвам някой, аз ще му го покажа и той ще го види. Смисъл, даже и да не му го кажа. Аз не мога да се прикрия, не мога да излъжа и не мога да играя. Докато във фермата моята нагласа беше, че аз влизам да ме пращат ратаяш и ратай да ме пращат на арената. Аз ще си изиграя арената и ще си падна от мене си. Няма да паднаш, от някой ме изгонил. Точно за това, което се надявах да не се случи, влязах във фермата и тази година. Трайка сървайвър. Айде сега, готови ли сте? Мъжът, като те изпращаше, каза ли ти успех и издръж поне малко повече от мен? Не, обаче аз много се надявах да ми поне трета да не ме изгона, за да мога да му натрия носа. А то какво стана? За малко. За малко. Един последен въпрос. Относно това гласуване в началото. Замисли ли се, че щеш да е по-добре, ако ти беше отшла в Елбек? Не. Защо? Аз не мога. Аз толкова много исках. При самото гласуване, когато Елбетица избираха жените, аз наведох глава и се надявах да вляза в канатица, защото подочувах, че те искат да вземат колко Иван. Аз от началото исках много да се с колко Иван. С Теди просто се надявах, разбирате ли? В смисъл, канадица от началото си го усетих като да си ми е мой отбор. Нямах никакво съмнение. Значи ти повече залагаш на емоцията, отколкото чисто за оцеляване, защото може би щеш да имаш по-голям шанс, ако беше при Хелбет. Аз за това влязах. В нас не гледах на фермата като да, исках да играя игрите и да участвам в тях, защото съм си спортна натура, бих казала, и като съм била дете, всичките походи, дет можеш да ги вземеш, всичките щафети, които можеш да участваш, всичките такива колективни игри, волейбол, каквото сети винаги съм била. Аз обичам играта като игра, но за фермата ти 8 години това не беше игра. За мен си беше емоция. Интересно. Много ли те разочарова новия вариант на фермата спрямо това, което очакваш? Не, дори напротив. Като излязох, си дадох сметка, че съм се сблъскала с това, което не съм искала да усещам, точно тая социалната игра, нали, как се почувствам. И като сметнах колко игри успях да участвам, защото ние имахме битки ежедневно, аз излизах 2 пъти на елиминации, си взех всичко, дето ми трябваше вътре от фермата и наистина го приключих като едно от най-хубавите изживявания, дето ми се е случило. На фона на 51 посетени държави, всичките приключения, дето са ми се случвали, защото аз съм сигурна, че ти като заговориш за приключения, са ти се случвали някакви изумителни неща, дето хората обикновено не могат да ги разберат. Да. Приключението за мен във фермата беше на абсолютно друго ниво. И много незабравимо и си взех всичко. Разбирам те от всякъде. Да. А докато беше вътре, дразнеше ли се, че не си във фермата, която искаш? Въобще целият ви отбор, всъщност, предполагам, никой на никой не е казал какво ви предстои. И всички влизате подготвени за едно, пирони, и триони. Почва Ники Мартинов колело върти там и някакви такива неща.
Единственото нещо, което мене много ме тормозеше, е, че не си държа съдбата в собствените ръце, а другите хора я държат вместо мене. Защото исках да си играя за себе си на арената и ми беше трудно на първи елиминационен дуел, в който излязахме. Аз съвсем откровено не го приемах още като отбор на игра. Не бях с нагласата, че влизам да играя за отбора. И по-скоро още беше, леле, е сега, кожата ми зависи, нали, от това как ще се справя на арената. И вече на втори елиминационен дуел, когато излязах с мъжете, първата ми мисъл, че беше, че трябва да се запазим всичките. И вече влизаш в един друг етап от играта. Когато знаеш, че вие наистина сте отбор, вие наистина вече сте по-близки. Наистина това да оцелете зависи от всеки един, не просто от мене. Че си част от някакъв колектив и вече играта беше станала една идея по-красива. Аз мисля, че това, ако продължи по-напред, пък ще се върне на старто. Че всъщност си спасяваш собствената кожа. Глей са, аз ти казах и на теб. При теб не знам, но при другите, даже при някой може и в момента да си е така, ще има играч при червените. Сега Кенан не мога ми кажеш, че е най-отборният играч, няма си помисли първо за себе си. Кенан е... Аз това не го казвам с нещо лошо. Да, само така да кажа, аз това го харесвам и го уважавам. Разбрахте. Кенан е, как се казва, друго тесто е. Кенан, той е много прям, много честен и затова понякога в очите на хората би изглеждал, че е арогантен, че е егоистичен, че играе сам, както на тебе така ти изглежда. Сам не, но си има коалиция и го интересува неговата коалиция, а не главно цялото племе. Аз няма търпение да видя напред епизодите, за да видя какво се е случило, защото и на мен ми е интересно, има е човърка отвътре. Обаче Кенан според мен е душичка, където би играл за канатица, а не с канатица. Ще видим. Ще видим. Да, ще видим, че е интересно. А пък в другото племе пък има доста такива. О, там да. Там и на мен отстрани ми изглеждаше, че в смисъл, когато си говорихме през оградата, те казваха, нали, ние сме сплотени, ние сме семейство, ние се харесваме, подкрепяме, играеме заедно, но и на мен ми изглеждаше още от самото начало, че има голямо разграничение при тях и че си има точно малките коалиции и са се раздробили. Ти с кой си говориш най-много? Аз много си харесвах още от самото начало Приси, Марти, впоследствие Мони. Пак момичетата, които са избираеми. Да, между другото. Виждаш ли, еми ето изглежда тия 2-3 часа, наистина има значение. Винаги има значение. Да. Какво нещо да разграничат хората, да им ги пуснат всички заедно в началото? Още тогава продукцията насажда разделение. Тая продукция. Продукцията е много хитра на много нива. Така е, те са хитри. И те не искат да сте толкова задружни, защото задружното племе не е отбор. Ох, все племе му викам аз. Задружният отбор не е интересен отбор. Той е Сървайвър. Излизаш от Сървайвър, но Сървайвър не излиза от тебе. Сървайвър, те и в игрите е племена. Всяка племена трябва и фърмата го направят племе, да не ме тормозат. Нали, да не се бъркаш. Те древни неща винаги трябва да се разграничават. Затова тук е отбор, пък пред нас е племе. Но да, 3 часа са напълно достатъчни. Един ден е много достатъчен. Едните да си казват, ой, ние сме тук по-отдавна. Нищо, че само с няколко часа. Да. Ние тук вече живяхме, те идват на готово. Часа по-късно. Това в Игри на волята го имаш тази година. Ти не знам дали го гледаш, ама там започнаха, защото там година има едно племе, което само мъже, и почнаха там 6. Един ден седяха заедно, после им докараха 2 нови момчета, които те са някакви страшни. Един е Гинес рекордьор, другия не знам си какво, много силни. Ама те не, ние имаме мъжка дума, един ден сме били повече и само по момчета, да. Само по момчета стрелят. Да. Да, пак те идват на готово. Да. На другия ден. То и командват като казарма и хори. Беше така. Един ден по-късно идваш, ето то от първия ден, аз съм от втория ден. Аз и съм вече, старшината. И вече ти си изхвърлям, когато идваш по-късно. В мозъка на другите. Но всеки има шанс все пак да пробие. Ти пробва ли изобщо да пробиеш? Тоест, пробва ли... Значи, накрая Нанси, аз купълно тя не гласува за теб. Така че явно си успява значи, да пробиеш. Някъде си почва да пробиваш. Да. Точно когато си тръгвах и думите ми към Нанси бяха ли, най-накрая ти обърнах гласа. Да. Защото аз Нанси много си я харесах от самото начало. Хората, много ми е симпатична, много ми е сладка. Тя от хората, деца искрени
и прями, дето могат да ти кажат всичко в лицето и няма да тръгне, нали, да те реди зад гърба ти. И в тази игра това според мен е много важно, за да си усетиш хората, да знаеш, че са честни към теб, защото стратегии, планове кроят се на заден план. За мен Нанси в последните, може би след като Лина си тръгна и много така постепенно се сприятелихме, докато правиме картофи, миеме чините, ходиме нещо в градината и то си стана напълно естествено. Не беше нещо, но никога не съм се вглъбявала в това да накарам някой да ме хареса, само заради самата игра. Да останеш малко повече. Да, не е твоето. То е трудно в такова, защото то наистина ти започваш да си харесваш хората и това, типа, гад късмет, трябва да имаш да попаднеш в отбор, където ти деветимата не ги харесваш, или там колкото сте да, и да просто да им се мазниш. Винаги ще има някои хора, които натурално ще си ти допадат. Да, аз това също наричам коалиции и те за мен това са най-силните коалиции, когато става по приятелство. Те са най-устойчиви. И тъпото беше, че имаше, не помня на твоя съвет ли, на кой беше, Иван и Андрей намилаха как това колко лошо било, че после гласа зад кадър почина. Тук в България са шурубаджанащина, се оцелява, пък това шурубаджанащина, с който ти е кеф, няма да го слушаш, го изгониш. Точно, точно когато аз си тръгвах, защото горе-долу гласуваха по стаи. Въпреки че аз продължавам да казвам, че мене не ме изгониха Кенан, Жорката и Ванчето. Мене моя ключов глас беше Иван, който махли направо като сета за него. Да. Много го харесвам той, Иван. Хора, много ми е симпатичен. Просто обожавам го. Разбирате ли? Аз и преди малко ви казах от началото, иска да си играя с Иван и Иван да каже Свети да си ходи. Ще го смачкам. Човек има стратегия. Ти и двоите стратегии. Човек има стратегия. Каква стратегия това? Колкото повече мъже има в играта, толкова по-малък шанс да бъде номиниран. Ама ако стана трима мъже, той ще... Това все пак е твое мнение. Абе, той... Не е доказано. Като той... сложим на детектора на лъжата, ще те проверим. Лужица. Да, така е, но когато неговото обяснение беше точно нещо от такова, от типа бройката на мъже или нещо от този сорт. Пак той не ми изглежда да е близък. Беше, че Баджор щял да готви в кухнята и да сме взимали пендари на, там на, фермерския пазар. Да. Ча, добре, това, очевидно не е това довода му, защото не мисля, че много му пука него толкова за този фермерски пазар, колкото на мен. Добре, ама логиката, защото аз ако трябва да мислиш стратегически, не е ли, че трябва да претопиш от твой отбор колкото се може повече мъже, за да може накрая повече мъже да идат на финал. Ма ние не знаем как се ходи на финал тук. Ние нищо не знаем за тази ферма, как се печели, какво се случва накрая и вие не знаете. В този момент ти гледаш само близките седмици, което е. Има понякога трима мъже, които ще са на битка и ако ние сме четирима, шанса ми е много малък да не съм на битка. Като съм на битка, мога да отпадна. Лили, как мислите? Направо не мога. Направо не мога. Повярвам, че има хора, които отиват на кастинг и които си правят стратегията, още сигурно вероятно от кастинга си казват, лили сега като влязват, трябва да видя, с кой се коалирам, кой ще ми е по-силна опора, с кой мога да играя, кой ще добър на пъзлите, трябва да имам един с физическа сила, трябва да сметна колко мъже трябва да останат напред, за да мога аз да си спаса кожа. Направо не мога, повярвам, че съществуват други, такива хора. Друг тип стратегии, тия са прекалено... Аз мога да ти кажа гарантирано, че и от вашия сезон има участници, които са ни писали, на мен поне със сигурност. За да се видим, за да така, си поговорим да малко за стратегии и за такива неща. Така че нормално е. Който реши да не се подготвя грам, защото във фермата никой не се подготвя, е една крачка назад. Аз се подготвих с пирони и с пирони. Да, ти се подготвиш физически и си викаш ратайството. Да. Аз си избирам с кой да отида после на битка. А на кастинга са други стратегии. Мога ти кажа аз какво правих на последните ми кастинга. Всеки път отивах по-рано, поне половин час, за да може всички други, които идват. Всички, които други идват на кастинга, първо да ме видят мен. Много дуднах. Всички трябваше да знаят, че аз съм бил в сървайвър, защото като попаднем на онази обстановка, те да знаят, че аз имам опит, да се обърнат към мен. Да им помагам. Това се получи. И после всеки, който каквото ми разказваше, като отивах на разговора с екипа и те пи какво такова. Аз почвам да кам, то ми говори за това, то ми пише в Инстаграм, то такова, то ще мога ползвам за това, онзи за такова. После отиваме на лицевите опори. Знам от предния сезон, че един нахъзваше едно момиче и го сложиха в отбор с нея. Викаме, сега ще си избера една, до мен имаше едно момиче, Семира се каже, почвам, дай момиче на тренировка си, ще се справиш.
И оп, после нея викат на кастинг, питате кой трябва да се вземе, Слави или едно друго момче, Андрей, който спечели сезон, няма значение. Тя вика, а, какъв то Андрей, Слави трябва да го вземете, всичко и беше в моето племе и ми беше точен глас през цялото време. Тя голяма душичка, аз много си обичам, но стратегически Туджаров свърши не е работа. Добре. Не е добре. Ама аз знам, че се боря за профила на стратег, който е рядък и ако го изиграя хубаво на кастинга всичко това. Гледай сега, дай да почнем малко по-назад. Мисля, че ние двамата моти. Ти почни да пишеш, аз ще оформя. Тук мисля, че ще имаш и визуализация. Да направиш една стратегия за влизане в реалити предаване. Как да пробим кастинга. И как да стигнем да до финала. Да. Не, че достатъчно народ ми пише за тия неща вече. Не, аз съм напълно сериозна. Мисля, ти ще избиеш рибата. И ми прави, че всяка година имаш по 2-3 реалити предавания, да които бестселър, ходят по 4-5 хиляди човека на кастинг. Няма, ако всички правят това, което аз правя, няма да се получава, защото тогава те станат еднакви, а няма да са различни от мнозинството. И пишеш нова книга. Да, ето ти шанс за втора книга. Да, не, наистина, верно му стане бестселър това. Направим колаборация. Освен това, сериозно, освен това вече се оправдаваш, когато ти пишат всички, кажеш, прочети ми книгата. Ще му дам линк направо, ето, 20 лева, подготвиш. Това е идея. Мале. Ще продам повече. Тя ще редактира. Да. Повече от Игри на волята книгата ще продам. Алманаха, не знам, че той май доста се харчи. Алманаха е много силен, доколкото знам. Да, Алманаха. Ти чете ли го то Алманах? Да. Кога го четете? Когато си искат мая. Значи, много гадно беше, защото аз алманаха, който знаех, че ще е вътре, го прочетох целия. Прочетох го няколко пъти. Подчертавала съм, учила съм. Просто беше. И вътре те дават нов алманах, за който ти нямаш и секунда да го отвориш. Не минута. Секунда нямаш, защото те, поне в Ада при нас беше, ежедневието беше толкова изпълнено с задачи, че ти нямаш време да спиш, нямаш време толкова да седнеш да се нахраниш, пък ама ли да седнеш да прочетеш един ред. И като седнеш да прочетеш един ред, я ти влязло нещо в главата, я не ти влязло. Така че втория алманах абсолютно не успях да го чета вътре. Случвало ни се, точно това с тези си обсъждахме вътре, че ние бяхме обезумели от тия задачи. Свършеше битката и в 4 часа и нещо 5, това е след елиминация. Да, отиваш на стана и почваш да си довършваш едно коланче прайване. А всичките ли са така? Някой ако си оплете така добре кошницата, няма ли време да чете? В Рая играеха федербал и волейбол и като гледам са си полежавали, обаче при нас толкова, че ни не знам за последните 10 години дали съм измила колкото измих вътре. Седиш по цял ден, миеш, готвиш, трябва да направиш, нали, да ходиш да си извадиш прямо картофите, да ги обелиш, докато това отнема супер много време. Животните отнемаха много време. Всичко беше първобитно и на нас ни отнемаше, не знам, сигурно половината от ежедневието да си оправиме, да ни е добре. В момента ми отвори очите за нещо много важно, защото... който е на Рая, има огромно предимство на битката. Винаги, ние това го знаехме, ама аз винаги съм мислил, че предимството е в храната и в лукса. Да. А сега специална битка за 4 точки имаш огромно предимство. Да, има много важно да имаш свободно време да четеш този алманах. Да. Че миеш чини, готвиш картофи, Цецо и Гатио, ще я харесат. И въпреки всичко, ето пак стигаме до стратегическата част, която, нали, тук в фермата я отричаме. Ако си направиш така много добра коалиция от доста хора, може да си позволяваш повече свободно време. Не е ли така при вас? Ако си сам вълк единак, трябва да бачкаш по цял ден, защото иначе... Как се разпределят кой какво да прави? В смисъл, сядате, разбирате се или теглите чопли? Не. Първите дни бяхме много хаотични и беше абсолютно всеки каквото хване, като всички работеха. Много малко хора си позволяваха да седнат да си починат. На мене за времето, което бях вътре, 10 минути си спомням, че седях на един стол, защото ми беше заболял кръста и ми се стори цяла вечност. И ставаш и правиш нещо. Всички бяха ангажирани. Всички. Защото аз се срещам доста кадри, къде Жорката и Кенан си лежат и да режат някой. Не, Жорката много готвеше. Кенан, те имаше там едно скандал, че дето Кенан не е искал, нали, да направи водо... Там системата за поливане е както трябва, нали, да мине по-набързо, нали, да може такова, но действително въобще не беше така. Поне в моите очи. Даже аз, като изгледах сериите и гледам, че някой за нещо се е скарал, това, все едно, че не съм била там.
Ти си заета. Да. Обръщаш внимание. И нямаше човек, който те разпределя. Сега в последствие те са избрали колко, когато аз съм тръгнала, за да може колко да дава, нали, да казва за игрите, как да се организират за ежедневието. Не знам дали чак до такава степен, защото те не го включиха в разговора. Но в крайна сметка, въпреки че нямаше фермер, всичко беше окей, според мен. Не беше чак кой знае какво голямо значение. А колко става ли за тази позиция според теб? Да. За да командва и да слага. Да, колко е много. Той ни надъхваше през цялото време. Нямате си на идея какво да паднеш първи път, втори път, трети път. Те направо ни помляха обетите, смисъл, в началото. Аз, докато бяхме на една от игрите и паднахме с 10 на 0 и не можахме... Тук сте си много вие виновни, дето оставихте ванчето да се върти горе. Да. Аз вътрешно умирах. В смисъл, като ви казвам, аз не знам как не се... Беше много гадно. Обаче колко в същината, нали, когато трябва да, когато ние сме на дъното, той беше невероятен лидер и много ни спотяваше, и много ни говореше, и много помагаше на отбора да излезе от тая дупка, където беше попаднал. И емоционално, защото това е много важно да знаеш, че не си най-слабия, въпреки че игрите показаха друго, че можеш да изглъзнеш и че можеш да спечелиш и да вървиш напред. Просто колко феноменален. Той колко притежава любимото ми качество на лидера и той е да вдъхновява. Точно. Защото ако сложа, съпоставя колко с другия лидер от Елбетица. Цар Петър. Цар Петър, който неговите качества на лидер са по-други. По-деспотични. По-деспотични. Аз се кефя повече на лидерството на колко. Някои хора това според мен просто си го носят си го със себе си. Точно вдъхновението, което говориш. И даже да си добър оратор понякога, както е Петър. Петър е невероятен, докато говори, не може да има същия ефект върху хората. Но пък те печелят повече. За сега. Те печелят повече, за сега. Най-накрая почнаха канатица да печелят, но той разединява племето по този начин, когато действа... Отбора. Така... Да, не, отбора. Да. Да, той разпокъсва вътре отбора. Не, му беше. Да. Това искам да кажа. Лошо ли? Защото то не печели един отбор, предполагам. Най-вероятно ще печели един човек, не един отбор, така че той ако печели с отбора и все пак си запазва неговите хора силни, всъщност по-лошо ли? В интерес на истината е по-лошо дори за него, дори за тебе, драги ми стратези, защото ако те бяха подходили малко по-умно вчера, имаха възможност да изгонят най-силния играч от предаването. Просто трябваше преди елиминационния епизод битката да си кажат, абе, ако случайно ние обетица паднем, четиримата мъже, които не могат да понасят Петър, що пък да не изгоним баш него? Стратегията проговаря. Това е много хубава стратегия, обаче това е нещо, което във фермата аз не мисля, че ще го направя. Особено на такъв етап и особено след тук, като той е изиграл такава битка, където отнесе другите. Еми те тогава рискуват на по-късен етап, рискуват да го изтърват, т.е. да си грабне награда. Имайте предвид, че още от самото начало фермата като продукция много надяква, че това е отборна игра, това не е индивидуална игра този сезон. Мисъл, не е точно както, нали, хора да си казват игри на волята и Survivor, ти да изглъзнеш в племе, но да си сам, е много отборна игра. Да, и аз това казвам. Ако вчера те можеха да спечелят по два начин, това са мои разсъждения. Ако вчера бяха махнали Петър, те хем махат един много силен, хем имаше шанс отбора им да цъфне, да разцъфти, след като махнат деспота. Щяха да изкочат нови лидерски качества, нови хора и така нататък. Може би щяха да станат и по-сплутени. Нищо, че щяха да бъдат по-слаби. Да. Аз така си мисля. Можеше да изкочат много позитиви от това да махнат Петър. И аз даже много бях сигурен, че те се подготвили. Говоря за Сергей, Станислав, мъжете. Да го изхакат. Да го изхакат? Аз мислех, че се бяха подготвили. Абсурдно, дори за миг не ми е минало. Между другото, ние още от първата елиминация, когато се случи, нашите хора адски много искаха
Петър да го дръпнат на арената. Викава си, спокойно, бе, ние първо бяхме три жени, то не... Не може, да. Те, дърпате най-силните, не знам си какво, така, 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 така. И после, добре, на следващия път, като има мъже, сигурно задърпаме Петър, нали? Ние като бяхме с Жоро и с Кенан, решихме пак да не е Петър. Но в последствие минаха точно на този етап. Те искаха да изберат от Елбетица най-силните, защото първо, когато играеш за Ати Рай, тези хора не участват. И имаш превес в битката. Сега Петър като някаквото си върм, Петър е силен на арената. Така че, да, Ати Рай, ти да влезеш в Ати Рай, това означава, че хората, които отиват на елиминация, се наяждат, почиват си, имат други привилегии. И това беше най-хитрото, което можеше да направи канадците в този смисъл на стратегията, да вземат Еми, която им е майката на отбора, да дръпнат Мони и Петър, които знаят, че са заедно, за да ги разединят в случай, че падне обедица. Да, да, стратегията им беше много добра. Имах късмет с Мони. Да. Че тя не я бива на тази гадост. Да. Защо пък да са имали късмет? Защото ако не я биваше, те щеха да ги издухат буквално само за един алманах, който също е наполовина късмет. Ма то не е много късмет. Те си взеха, за мен, те си взеха две много силни звена, които никой няма да махне. Освен Петър, пак казвам чисто стратегически, и едно почти най-слабото звено. Да, но тук се убива стратегията, ето да взимаш само силни. В смисъл, това не е буквално стратегията, ето взимаш само силни. Това беше много хитро направено, нали, да разбият на Петър кликата, но ако. Вместо Моника беше коя зелена жена е силна? Мартина, примерно. Mm-hmm. И тогава да вземат само трима силни. Да видиш тогава дали ще го спечелят. Имаше го и това, че Еми, Мони и Петър са близки. Или поне да, Еми с Петър. Ние това го виждахме вътре. Да. Така работи, но цяла идеята да взимате само силни, това е много-много страшна система. Да. Те като са силни, силни на арената. Не можеш, да. И да. Много вероятно да ви отвеят, както не, просто, тръгна вчера. Просто бяха, наистина, особено мъжете в канатица, бяха много натискаха за това още от самото начало. Ще искат да ходят да ядат на на рая. Не на резиденцията. Да, си увика на резиденцията. Искат да ходят да ядат и да лежат на по-удобни легла и да нарежат другите. Кенан беше много ядосен първият път, като излязахме на елиминация с него, че Петър не е на арената. Но ние вътрешно имаше голямо разединение за това. Още от самото начало искаше. Айде бе, значи на него още от началото му е хрумнала тая тактика и си дърпаше за нея. Добре, той като беше номиниран, що не е за Петър? Първият път, когато играхме заедно ли? Ми... Да, защото наделя разума тогава, т.е. на чии жените. Разум? Вашия. На жените. Само вие тримата ли си избирахте или всички общо гласувате? Всички общо избирахме. В смисъл, коментирахме го, говорихме го. На моменти се карахме. Не. Но имаше различни посоки на къде да тръгнем ние. Бяхме убедени единствено, че искаме да дръпнем Еми, защото те на по-предната седмица я бяха имунизирали. Да, и в нашите глави беше това, че се е случило не защото тя е майката на къщата, е силен играч, което тя показа, че е силна на арената. Да, и ние видяхме, а ние си мислехме, че те я мислят за по-слаба. Да, и ние така мислехме. Така изглеждаше. Да. Тя се оказа гаси с върчето. Да. Скрита лимонка. Добре. Дай да говорим за някой дразнеше ли ви във вашия отбор? Не. Имаш ли дразнител? Мен лично не. Честно казано, на 2-3 пъти, примерно, нещо в първобитните условия да ме... Тут даже не те дразни. Примерно, седиш и миеш вече първа тенджера, втора тенджера, трета тенджера. Те загорели всичките. Направо лошо ти става вече. И бар Джоро и Кенани да ти... Е, тук ще вземем 1-2... И намажат всичко. И ти, нали, вече обръщаш и те, майко, айде пак наново, нали, се почва същото. Обаче нещо някой да ми е казал, да ме е подразнил, да ме е дразнил как се държат един срещу един с друг или нещо подобно. Абсолютно, абсолютно не. Аз ви казвам, канатица, в пълния смисъл на думата носи това име. Канатица означава семейство. Тия хора, всичките много си паснаха. Не само аз с тях. Те и помежду си имаше толкова силни приятелства вътре, които аз съм убедена, че това ще остане навънка и никакъв шанс да е друго яче. Необяснимо чувство за мен. Аз
не мога, наистина не мога да си представя, че това се е случило. Даже малко такова нереално ти се случва, ти се струва, защото даваш си сметка, че влизаш в предаване, колкото и да е предаване. Даваш си сметка, че най-вероятно някой може да играе вътре някаква роля, да не е такъв, какъвто се показва по принцип и навънка, и същото време го усещаш толкова близък и чист, и искаш и след това навънка да си приятел с него. Но е... Поне Станислав, за няколкото часа, които беше при вас, не ви ли дразнише? Станислав, аз забравих за него. Забравих за него. Аз помагам. Той много... Аз помагам. Мене Станислав в първия момент, аз приемам недостатъците на хората, даже и да плямпат, даже да говорят глупости, даже и Станислав, може би, там покрай игрите говореше за някакви цигари и някакви неща, които не бяха нужни в момента. Аз имам висок праг, честно казано, за дразнители. Толерантност. Да. Да. Единственото, защото аз гласувах също, когато трябваше да е гласуването, кой да си тръгна още в първия момент, аз гласувах за него поради една единствена причина. Да, знаех, че той е на най-сложния елемент от битката. Да, видях, че той не се справи. Обаче объркаме, че каза, не мога повече. Мен за игрите това ми беше много важно от отбора ни, всички да не се предават и да дават всичко на арената. И това ми беше единственото, де така малко повече ме трогна в него. В да негова защита няма нито един от вашето племе, който може да мине този, неговия пост. И аз съм абсолютно готов да се обзаложа на това. Аз съм абсолютно... Единственият, който има много-много малък шанс е Коко. Абсолютно съгласна съм с тебе и пак ти казвам, аз не си дал гласа, защото той не е минал елемента. Аз си го дадох, защото той каза, аз съм където ме сложите, това ще го мина, онова ще го мина. Смисъл, това се разговори, дете се водили преди това. Аз, Станислав, не изпитвам някакви негативни чувства към него. Не завиждам и необетица в последствия, които бяха с него в един отбор, да? Но след като той стръгна от канатица и премина оградата, аз не съм имала допирни точки с него. Не ми е било нужно да го търся или нещо подобно, но единствената ми мотивация беше, че каза, не мога, когато колко в същото време ръцете му бяха кървясали. Да, но на колко компонента е постижим да бъде преминат, а на Станислав, не. Аз докато гледах колко си струва, ми се струваше невъзможно. Честно ви казвам. Интересно, другото племе на това колело точно пък беше обратно. Петър му казаше, не дей за мъчи, почини си малко да успееш поне точно, веднъж. Аз такава съпоставка направих и аз като гледах серията, извинявай, че те прекъснах, защото Сергей, той се скъса да се пробва. Разбираш, то това е да пробваш, да имаш желание, да играеш, да... За какво... Арената си е арената. Като цяло има две мнения тук. Защото има и логика там, където не можеш да даваш задна, за да може поне да си спесиш силите. Беше ти 5 можеш... рунда ли? Колко рунда беше това? 5. Да, защото наистина, ако цели 4 рунда, то е невъзможно. И всъщност, ако ти имаш най-много сили в първия опит, и след това 6 минути ли беше? Какво беше? Имаше нещо, което трябваше да се мине. Да. И той го прави често от това, дето ти казваш, да не се предава уж. Но истината е, че ако се предадеш всичките 4 пъти, поне да събереш сили за един, макар че аз и тогава мисля, че най-вероятно няма. Най-вероятно нямаше, но да, има някакъв шанс. Има от стратегическа гледна точка, много често спортистите биха казали, че това е по-правилния начин. Да. Аз същото си го мисля. Смисъл, ние го обсъждахме там. То не е като да било, нали, давай всеки път. Ние също му казахме, почини си, изчакай да мина 6-7 минути, после пробвай отново. Дразни ми това, че каза майната му. За мен е така беше. Смисъл, да. Това беше единственото нещо, дето ме е подразнило в някой. Добре, да го потропаме още малко. Знаеш ли, че някой друг ще гласува за него? Не. Не. Подозираш ли? Имах усещане. Смисъл, може би, защото моята лична настройка беше такава, мислех, че даже мислех, че на по-голямата част от канатица настройката ще е същата. И като почнаха някакви разнопосочни гласове, не си спомням честно казано кой за кой е гласувал, че за мен гласуваха 3 човека и беше на кантар. Аз мисля, че Станислав даже имаше 4 гласа. Мисля, че така беше. Май Теди му даде последния към него. Да. Сигурно и Кенан, защото имаше и Тили Бруте. Да. Да. Да, да, да. Това стана феноменално след това и през оградата. Знаеш, кое на мен ми направи много впечатление и го оцених като дразнител още тогава. Когато вие го
номинирахте и мислихте, че той излиза от предаването. Mm-hmm. И той стана и каза: искрено се надявам, искрено вярвам, някой от вас да победи, сърцето ми е с вас, бля, бля, някакви сте глупости. Това го казваше, когато се тръгваше. Чисто, да, да. Чисто тръгва, популизъм. Гери го връща и той си хвърля. И в момента, в който го връщат, букуци. Да, да. Пауър веднага му дойде. Да. Изведнъж тотално спря, че сърцето му е с канатица. Канатица. И вече стана и обетица. Той, между другото, прави голяма грешка да заради това, защото когато си минеш от другия отбор и все едно хората ще си кажат от другия отбор: ей, то си е много готин, то смисли само за нас. Ми не, в момента, в който има шанс пак да се обърне, той най-вероятно ще заплюи и обетца. Понякога хората си такива, в смисъл, това е натуралитета на човека. Има ли така дума, не знам както и да е. Има, вече. Вече има. Измислихме. Ма има, според мен има наистина. Някой да провери. Такъв си му е същината на характер. Ти не мога да промениш човек. Колко така, особено да, бе, да си... Да, бе, това е ясно. В смисъл, ти... Дай да знам, той е много моментен, много импулсивен, свръх емоционален. Според мен цигарите при него казаха зверски за 3 часа. Не знам дали човек мога побърка, ако не е пушил цигари. Него със сигурност го побърка. Така че той е му първичен подход към нас. Беше много за него лично. Според мен е било много чисто такова. Наистина го е мислял. Мисля, и в двата момента, според мен, и го е мислил, и като е казал канатица дано да биете, защото му е било жално, и следващия момент, като го върнаха, и човек, аз съм... Да, и двата пъти, честно казвам, смятам, че е бил много искрен с това си, но беше много гадно. Беше гадно. Той ще избеснее са в ада, значи. Ако за 3 часа без цигари така е бил. Айде да видим. Ние първият път, когато тръгнахме, извинявай, пак на елиминацията, ние нарочно не го дръпнахме него, защото си мислехме, че ги дразни вътре. Правилно си мисля. Да. Да, това е хубава система, да? Дразнителите ги оставяш да си правят газостите вътре. Да. Аз сега замислих, тази ограда, вас предполага, ви е забранено да си предавате неща от едното на другото. Да, забранено ни е. Но можем да си говорим. Може и на нас не е забранено в другите шоута, ама се случват такива неща почти постоянно. Не, ние бяхме много честни, даже... Мале... Ти си била много честна. Добре. Не, да я говори за всички, защото съм сигурен, че има много такива, че направят някаква така схема. Значи, точно Станимир си беше оставил един свичер в нашата част на оградата. И нас, ние като си говорихме, аз питах продукцията дали мога да оставя свичера му да си го вземе. За такива древни неща поне аз спазвах правилата. Да, обаче, виж, това помислиш, той може да го оставил и някой от рая. Не, то го оставил при вас. Добре, да, обратното, ти ще си оставиш това в рая и те ще сложат в джоба на свичера един сандвич или цигарки или фото и да, и той ще си вземе свичер. А по правилата ли, ако съм от обеца и си пуша цигарата, до половината вече не ми се пуши и се изхвърля? Нямаш право, хвърляш в останалата част. Даже една топка бяха прехвърли без диска в нашата ограда и ние не им я бутнахме. Смисъл до такава степен, нямаш право. Тия фермери, които аз сега като си замислям, като ви гледам вас двамата, аз колко тъпо съм играла. Смисъл, то чака... Ти си се готвила за Ратай, сега всеки с неговата си схема. Ще проверим някой друг дали ги е правил тия схеми, но в тия шоута, поне аре, Survivor и игри на волята в ервата сме още боси, не знам какво се случва, но в другите се случват постоянно такива неща. Игри на волята с чувала, с ядне, в кой сезон беше? В нашия, ама ти май чува, в този наш сезон ние знаеш какво правихме. Това не знам ли сме го казвам, що не го кажа. Ние имаме бутилки за вода, те и в тях вместо вода, когато ние сме на резиденцията, слагахме увесени шоколади и такива неща. И Вие не участвахте в тази схема. Слагахме такива неща и давахме на жълтите, които бяха на реката, за да не страдат. А ние не харесахме тяхното племе и си с другите се разменяхме храна. Никой не даш. Просто аз казвам, че аз си слагах от резиденцията кола, ако случайно отида на реката. И то се случи и си имам първия ден поне малко захар. Да, иначе ние си разменяхме там, в чантите са ни пъхали брускети, вафлички. Никой няма да ми пине от водата, от бутилката с вода, да види дали е сок или кола. А те бутилки са еднакви, просто ги свърляш за другата ограда. Смееш, случи такива неща и ето, работи. После направиха бутилките прозрачни след нашия сезон, но тогава работеше. Аз ще нашите бутилки бяха прозрачни. Ей, сега сетих, трябваше да кажа, аз си слагах доктор Вит. аз съм си слагал доктор Вит, между другото. Та яхме доктор Вит на... Иначе, наистина, елемента с оградата е много як. Обаче въпросът е... Да седиш ли много на оградата, защото наистина могат да се правят много схеми, обаче пък тогава твоите те гледат. Виж и Иванка как и са карат. Веднага я подкараха, да. Ето и аз щях да я подкарам, тя седи само там.
Ванчето не беше, в смисъл, аз се Ванчето не я смятам за велик стратег. Ванчето... Не, не, я е страх. Не, не, тя не е стратег. Тя е, това е ключа. Тя си пази кожата. Точно. А добре, де, нали, в Ада, нали в Ада нямате време от работа, тя е постоянно на оградата. Аз си мисля, че само тя не имала време. Все повече, започвам да си мисля, време. Че другите имат време, защото тя няма значи, време. Значи Кенан от лигота е тъй, гледай, Ванчето Ванчето пак на оградата. Толкова много кадри има, дето лишперят там. Не, не, хора, всички смисъл в... Я ми разкажи, един твой ден в Ада как пребида? Ставаш сутринта, според зависи, 6 или 7, едната сутрин съм станала 7 и нещо, но просто отлегнахме 5 и нещо. Так може толкова скъсно да ставаш. Легнала в 5 и спала до 7, ужас. Спава ставаш се сутринта, отиваш или правиш закуска, или отиваш да доиш кравите. Имахме си две крави, Крутушка и Милка. След Милка. Това, да. Или правиш всеки ден закуска. Не, въртиме се или някой помага на друг, според зависи дали имаш занаят, според зависи това какви задачи, защото като дойде фермерския пазар, има примерно 11 задачи, които всеки си взима по някоя задача, за да може да се изпълни за фермерския пазар. И започваш. На мен, например, първата седмица наистина ни беше много трудно, защото занаята при нас беше много времеемко да седиш и да течеш на този стан. Много времеемко. И сутрин като станеш, отиваш, правиш закуската, някой е хванал да оправи кравите, да речеме, после измиваш 5 тона съдове, отиваш на стана, после отиваш, правиш сирене, кисело мляко, тя теди милата се беше побъркала с това сирене и това кисело мляко, то не ставаше, не ставаше. Те изчупиха качето. Там, да, това масата. Ние хора с това каче, седиме, ние сигурно с теди, това сме го обсъждали около 2 часа. И викаме, защото той имаше, примерно, в списъка с нещата, има, пишеше каче и пишеше дървена преса. И ние седиме и се чудиме. И викаме, абе, принципно качето не е ли дървена преса? И ние, да, ма нямаме нито едното, нито другото. И вече, ние колко сме глупави, нали, това, това не е възможно да... Нищо не ти идва на ум, какво може да се случи? И почваме да мрънкаме на продукцията. Да знаете, вие не сте ни дали това, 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 тук нещо не може да се намерим. А те вече всичките леж с нас. Мисля, ние това го търсиме не час, два, ние го търсиме 2 дена. Това каче къде е? Иван си прави магарата. Иван си прави магарата с теб. Беше ставало на торса на магарата. Да, да. И най-накрая по стечение на обстоятелствата, добре, че Теди, Теди беше много по-ангажиран. Ние си бяхме взели задачите аз да съм с Теди на киселото мляко, сирането и изварата и бяхме взели занаята. Това бяха нашите задачи, така се бяхме разпределили, но тя си правеше, честно казано, сама тия млечните неща. Аз повече седях на стана. И тя отиде да пита Еми от другия отбор. И те вече си казали какво е качето и почваме да го търсим. Иван го направи на магаре. Хора, ние сме плакали от смях. Плакали сме от смях, че качето е станало на магаре и то, то беше, няма такава абсурдна, абсурдна ситуация. Тежедневието ни горе-долу първите дни беше в търсене на това каче. Дори да ви оцениха магарето. То беше много по-хубаво от на Сергей магарето. А, как ви казаха ни, че нашето магаре е по-хубаво? Ама не помня, май един пендар ви дал в почва. Нещо да. Нас тогава, между другото, ни беше станало много гадно, защото да. За първи фермерски пазар си мислим, че ние бяхме много, много по-добри. Така ми изглеждаше и на мен. Особено дървените неща ви бяха много над тяхните. Сега храната не мога да опитам. Ама... Аз там виждам възможност за манипулация. Фермера може да си каже каквото си иска. Дори да му е много по-вкусно. Не, така за Венци. Венци. Венци е жесток. Венци е много стриктен и много... А ти не мисля, че той си реша. Венци той да не мисля, че е продуцент. Що да не решава той? Абе. Ако решат, че искат тия да имат три пандара, виж другите сега, два, виж сега, ако им трябва за нещо... Иван и Андрей поне сме го признали, че гледат вас всичкото да е доста... точно и честно и се забелязва. Може пък да са го оставили той да оценява. Само да ви кажа, че аз през моята лична призма, Игри на волята, Survivor, винаги ми се е струвало като нещо, което може да бъде нагласено. И когато влизах в фермата, си давах сметка, че може да има нещо такова в фермата. Значи заклевам ви се. Фермата, значи такива правила, толкова всеки да си знае мястото, да е честен, да е... Това са не десетки, стотици хора, които работят там. В един момент не съм усетила, че, примерно, може да има някой участник да му подадат. Или че може някой да каже, дайте им на тоя, примерно,
три пендара за тия, два за уния да им е гадно или нещо подобно, че това е най-истинското нещо, според мен, в телевизията, което може да се доближи, да е реалити предаване и да е честно реалити предаване. Просто нямам две мнения по това. Абе, да ти кажа, аз и на Олимпиадата не вярвам, че е честна. Поговорим за фермер да оценява, това е по-вкусно от това. Бялата са си на зобче, това е всеобщо известен факт. Там е трудно доказуемо, наистина. Ама виж, някой, че така говориш, защото питаме некои от Игри на волята, такъв отговор няма чуваш от един. Значи, по принцип, това не мога, не знам дали мога да го кажа, но ще го кажа просто за да добиете представа. Миналата година, когато аз се разболях от COVID, много викам хора, моля ви се някакъв онлайн. В смисъл, аз много исках, не можех да отида да присъствам. И отговора от продукцията беше няма шанс, разбираш, няма, трябва да си тук, такива са правилата, към всички играеме честно, така че те чакаме до година. В смисъл, наистина не, няма побутване, поне моя усет за не е бил такъв и правилата са зверски вътре. В смисъл, може би оградата, дето казвате, някой да си правиш менти капели. Всички следват правилата във фермата, защото са заложени от самото начало и ние знаехме, че ако някой, примерно, подаде, да речеме, от рая ни дадат на нас, не на нас, на някой от нас една кутия цигари, ще ни вземат пендари и от двата. В смисъл, ние го знаехме това. Така че фермата е свързана с много силни правила. Да. Тя като цяло и оградата си е част от правилата и просто за мен до сега са усетили само Станимир, Кенан и Иванка. Това са единствени. Станислав, да, аз пък Станимир. Те са усетили единствено за тази ограда, защото Станислав и Кенан си големи дръжки на оградата също. Не знам, те дават само кадри, в които те си лафат, те така, ама не знам дали не си прокарват и някоя стратегия двамата. Имаме едно ново. Наблюдавам ги. Може и да го строят това като сторилайн. Момента ги показват как си говорят и да след седмица след две ще има дай тук да е номинирай то номинирай да се получи като елемент. А може и те първо да почнат да се усещат какво трябва да правят с тази ограда. Сега почвате да ме карате да мисля в някаква друга светлина за фермата, честно ви казвам. То го има, не за фермата, те участниците го правят това. Ти гледаш с какво ти дава да разполагаш, защото така е, във войната всичко е позволено. Вие трябва, вие сте един срещу друг. Да, ти си повече на война, отколкото на почивката. Да, и като цяло, всичко, което ти е позволено, можеш да го правиш. Аз съм сигурен, че тази ограда е дадена за това, но ще видим кога някой ще се усети. Ще се усети на време. Да. Ще се усетят. Това е дълго шоу. И най-вече, защото в новите правила, твоята номинация зависи от другия отбор. То е направо очевадно, че трябва да се ходи на оградите и постоянно да се сплотявате. Това е, да е смислено да е малка оград, с която може да си говорите. Ако не искате да си говориш, те да дигнат голяма стена и да не се виждате. Ти трябва да си правиш алианси с другите, защото твоята кожа зависи от тях. Проблем, вие сте, много сте изпуснали сезона на фермата. Вие трябваше да сте на кастинг сега. Ние не ставаме за фермата. Къде ще се изложа? Аз ще го си чувам. Вчера колко пирони имаш. Имаш един коментатор, един коментар по моя адрес. Добре, че не съм влязал. И аз съм съгласен с него. Добре, че не влязах, защото четеш да е тотална излагация. Там няма пъзели, иначе и море няма. Ти за нищо не скаш. Ти остави това. Аз съм като Моника. Няма да бия пероите. Така че никой нищо не е спуснал, че не съм влязал там. В тая защита това става малко чук, че изглежда тотален ужас. Не знам кой съдис го измислил това като игра. А ти това тренира ли го? Да, да. С малко чук, че да го дръжи тия неща. С всякакъв чук тренирах, с тесли, с каквото се сетиш и тренирах по един, по два, трион, въже. Ма каквото се сетиш, всичко фермерско старо ми беше минало през ръцете. Даже на единия ден отивам в нашата селска къща и там имаше много джанки. Викам на моя мъж, викам, дай ми един трион. Той за какво ти е този трион? Човек, дай ми един трион, моля се. Носи един трион, тръгвам си, аз отивам на село и изрязах всичките джанки, дето мога да седи. То по оградата, ма зверски много. И викам баща ми, ела за малко тук, нали, да се видим, да си повърнем, че после трябва да тръгвам. И той само идва и с такой, какво си направила, бе, момиче?
А то, примерно, един декар е целият двор и така по края си е много. Аз викам, нищо тук за час два изрязах джанките. Ти нормална ли си? Викам, аз се готвя за фермата. Така, така трябва. Да, така трябва да се подготвиш. Да, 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 да. Фермата за стрионни. Ние не сме за там. Не, да. Ние с стратегическата чаша се оправим, обаче всичко друго... Не. Това е всъщност първия сезон, в който и аз виждам, че има шанс да оцелея повече. Но до предните сезони аз винаги съм си казвал, никакъв шанс нямам. Никакъв шанс. Просто някой ме дърпа, пляс с бразвата и аз съм там. Направо ми отсича тиквата. Има си техника, според мен, за и за ритовиците, и за това очи му е не е страшно. Да, не е за всеки. Да. Просто че повечето хора вътре си ги правят тия неща или са ги правили в нормалния живот. Аз мога да си отделя 3 месеца да се науча да режа стрион, да цепа дърва и да кува пирони. Не обаче, мога да се го правили цял живот. Човек, който го прави цял живот, нямам никакъв шанс. Яни хора, Яни направо тия... Яни, Боби, има такива участници, дето... Та година, кой е така? То Петър, откъде мога да режа така стрион? Такъв. Имаш ли идея? Не. Да? Не. Петър е такъв. Чак си изненадах. Сачката беше вчера направо. Много бърз. Много техничен. За мен е това голяма заплаха. Вие как го отстрани? Какво виждахте от него? Виждахте ли му командите и такива? Някой се оплакваше? Или как разбрахте, че е такъв? Отстрани на нас не изглеждаше, че Петър е с момичетата и че те фактически му помагат той да избута напред. Много се чудехме в интерес на истината, защото жените имаха превес в другия отбор и можеха да си сложат думата и да, точно както стратегически вие го гледате, да правят каквото си искат вътре в този отбор. Обаче Петър не знам как пропука там, че да бъде лидер, такъв, който да командва, да ги насочва как да играят, каква да е стратегията, кой на какъв пост да се разпределя и тия малките неща, дори в ежедневието при разпределянето на задачите, такъв го виждахме ние. И същото време виждахме, че той ги дразни. Обаче, мисля, че Канатица повече го... В смисъл, хората в Канатица повече не харесваха Петър. Искаха да го изкарат изобщо от играта. Защо? Заради игрите ли? Еми, не мога да разбера тая неприязан откъде дойде. Обаче много исках да... Още от самото начало Петър имаше хикс на гърба. Арогантния противник. Да, точно може би за това. Да. Точно за това. Ето ви го натрива. Макар че той уж прави, че не ви го натрива, ама съм сигурен, че някакси... Абе, усещаше си сега. Да, усещаше. Не, защото той се държи пред тях, винаги вкарва актьорското това, където е... Да, толеранс. Точно, да. Както беше при номинацията на Теди. Където я дават, ние не знаме, че тя още на системи, ако знахме, ние го нямаше да номинираме. Ето за този популизъм аз говоря постоянно, дето без нея срещу него, защото откровенните хора много често публиката ги плюе, ги мрази, защото са лоши, не знам си какво. Злобни, винаги е злобни. И публиката много се радва на тези, които никога не знаят какво става, номинират само защото другите са силни. И ако Иван и Андрей не бяха дали този кадър, че те давай че на системи, и после му ние не знаехме това, ето виж как един герой може да остане герой. И аз съм за да им се дават всичките тези кадри. При нас, при вас не е било така, но при нас хубавото е, че сме 24-7 залепени с микрофони и камери. Да, навсякъде ти нямаш скрито покрито. Фермата е тип Big Brother-ско заснемане с камери и ти нямаш мърдане. Така че, даже, защото аз си гледах някакви неща, откровено ви казвам, аз даже не помня, че съм ги казвала. То не знам какво е било, но е хубаво, че ти по този начин може да си напаснеш героя в самото предаване като предаване. Да. Сега ми става интересно, къде са блайнд спотовете на тия камери, защото със сигурност има. Петър със сигурност знае. Със сигурност има и Петър, съм сигурен, че Петър не знае. Разбереш... И той беше хванат много пъти. Да, ако разбереш къде е, може следиш кой ходи там. Защото в тия блайн спотове ще ходи, когато не искаш нещо да се излучи. Вие на Survivor къде нещо... сте ходили? В храстите нещо? Survivor, там камерата идва три пъти на ден. Там е много лесно да не те пипа никой.
Та, в Игри на волята е по-проблемно, защото там микрофонът е винаги върху теб, обаче винаги може да си махнеш батерията за 10 секунди, да си кажеш нещо и да изчакаш през нощта, ако искаш нещо по-като хората. Сървайвър е най-зле в това отношение. Сървайвър е много зле в това отношение. Там за това не можеш да разбереш кой наистина е герой, кой е абсолютно лъжи, нон-стоп поговори и така нататък. Аз мисля, че и в Игри на волята на вие сте били в Игри на волята, в Игри на волята имаме микрофони и брутални забрани, ако ги махаме. И нали, някакви хора си мислят, защото моята стратегия беше винаги да го правя пред камерите, аз исках да изобличавам, но някои хора си мислят, че като няма камера, нищо, че има микрофон, могат да си говорят тихичко някакви неща, обаче и тези кадри излизат. Така че, Big Brother е, т.е. фермата и т.е. когато постоянно има камери и микрофони и ти не знаеш и забравяш, ти говориш постоянно глупости, това е най-трудният начин да се скриеш. Да. И по-хубо да бъдеш откровен. Да, много лесно така, още от първите дни според мен хората се отпускат, защото ти искаш, не искаш, ти си привикваш с микрофона, привикваш с камерите и в даден момент спира да ти пука. Аз може би още не забелязах много от началото, честно казано. Даже не съм гледала къде има камери нагоре, къде са ги лепнали и така нататък. И то си стана напълно естествено. Да. Аз ще веднага да поръчка да видя къде е blind spot. Ще да следа кой ходи в blind spot. Дай да направиш една книга, моля се. Идея ви вкарва такива идеи, че 100 000 неща има. Просто вече следа цялата такова, всички точки, които му развиеш. Сега виж публично ги казваме, за да може фермерчета до година да ги използват и да качиме фермата на още едно ниво нагоре. Що те явно са тръгнали да играят вече стратегически. Стария начин вече почна да умира. Те сменят неща и да, като сменят, мога пъде да надградат. Кво? Дали наистина това би променил каста за фермата до година, когато хората кандидатстват? Вече няма да са хората фермери, ами ще са хората играчи. От този сезон нататък ще има голяма разлика, да. Той сега като избрани сте по-различни от предните, те дори Иван и Андрея няколко пъти го споменаха там, тяхното такова. Много по-млади, нали, което аз не виждам как чак сега се сетиха да го правят. Логично, че като имаш повече чичовци, не е толкова интересно за гледане. Но, да, те си го споменават, а сега са имали пак нормалния пул, които хора, които мислят, че отиват за нормалната ферма. Сега от до година ще има и хора, които знаят, че отиват в това и които не бих се записали на нормалната ферма. Нещо като у нас, не точно у нас, защото ние нямаме време за ферми. Но хора като нас, които вече смятат, че могат да направят нещо от това, в предните ферми нямаш как да може би, защото през изминалите сезони много малко хора биха, примерно сега, като слушам вас двамата, отишли за пироните и за триона. Да, точно така. Добре, дай да минем на игрите. Коя ти е любимата игра? Ох, аз много исках да ми се падне на мене. Имаш едни кутии, които са пълни с пръст и ти трябва да минеш през пръста и да минеш. Искаш това да ти се падне. Много това изглежда ужасно, все едно те погребват. Много гадно изглежда, но много исках да ми се падне тази игра. Нямах късмета, нали, да остана и да видя дали може да ми се падне по-нататък. Според мен няма тази игра, вече тази гадория. Дано да я включиш, защото тя беше една от най-интересните. А защо искаш да ровиш в пръси? Ами искам да мина отвътре, да мина и да изкарам от другия край, да удариш на края камбаната, дето буквално. Си миниатурничка, може да се получи в тази игра. Да, но много яко ми изглеждаше. За игрите, които аз играх на арената, на тази, която ми стана лошо, се чувствах най-комфортно и много ме изкефи. А беше дето да разменяхте стълбата. Да. Там спомням, че аз бях заложил на тебе почти със бях сигурен, да, че ще спечелиш. Да, бе, ние гледаме, вика на чай, цвети ще отнесе. Да. Тя като се раздвижи... Да, аз вътрешно усещането ми беше, честно ви казвам, нали, такава не исках да съм самоуверена или нещо подобно и си вих, нали, не знам какво ще стане, не дей така. Обаче вътрешното ми усещане беше, аз отивам тая игра и си издим, в смисъл, аз съм много бърза. Много съм бърза. То това е бързина там. Ама и кардио. Колко да, и издържливост. Да. Аз въздух имам. Не искам да си коментирам въздуха в това, защото физически изглежда абсолютно не съм била на каквото и да е било ниво. Аз особено до последния момент ти си мислиш вътре, че си добре, пък не си бил добре заради адреналин, заради неядлен ли, вече не знам заради какво. Но тази игра аз си стъпих на арената с мисълта, че ще си я взема. Тая Емилия, какво направи, не знам.
Тя още е с първи цяга, гледах епизоди, с едно колче напред. Ами, както и ви, така и ние подценихме. И да. Сега вече имаме едно на ум. Да. И аз между другото, после когато на последните номинации излязаха Еми срещу... Моника и Петър? Не, тя на битката срещу коя Лили. Беше. Да. Да, когато я номинираха Лили, тя излезе и каза, о, ви направихте грешка. И аз веднага си казах, тази жена трябва да внимава, като бърза да каже. По-хубаво е като Еми. Окей, номинирана, скромна, изведнъж подценяваме, изведнъж тя показва какво може. Mm-hmm. Да, и вече примерно аз Еми като Еми, да и си викам, може би тя ще спечели. Да, аз мисля, че нея няма да я номинират повече, тя ги изрива на всичко. Много, много пъргава се оказа, много физически силна и ловка. Сръчна, да, ловка такова. Mm-hmm. Всичко е ти трябва за фермата. Точно. И издържливо да. Си има явно, защото да. Там си те отнеси. Да, да. Ти имам чувство, че тръгваш много на спринт от начало. В двете ти игри беше така. Тръгваш много бързо и по едно време, нали, то ти си свършва. Аз по принцип имам много въздух. Обаче, вътре, на първия път, когато беше първата игра, дето... Това с пясъчния часовник. Точно. Mm-hmm. Да, на средата се усетих на мене, че въздуха ми го нямаше. И нали знаете, то принципно, като спортуваш, свършва ти въздуха и после ти идва новия въздух. Mm-hmm. На мен си ми дойде новия въздух и когато спря играта, на мен отново не ми беше добре. Аз тогава пак ми трябваше, доктор ми даде захар след това. И се усетих, че има нещо. И следващите моменти, нали, през стоя, то адреналина като те държи, ти не си усещаш тялото, че е физически нестабилно, че може да ти приуше. В момента, в който на мен ми стана лошо, аз през цялото време повтарях, че аз съм добре и въобще не си давах сметка, че на мен ми е лошо. Когато се прибрах в къщи, мина едната сутрин, двата часа, които спах, станах, се качих на кантара, аз влязох 52 кг във фермата, излязох 48,3. 4 кг за... нула време. Да. Това е за нула време. И въобще наистина и не то си... то без излишък. Това е много. Добре, нали? Отдете там. Тук ми кажеш, три тенджери си измила. И аз това казах. Аз това разправях и на останалите. Смисъл, аз не съм се чувствала, че не се храня, че храната не ми е била достатъчна, че съм безсилна, че ми е ставало лошо или нещо подобно. Даже напротив. Да, Нанси мрънкаше постоянно, аре седнете, аре идете да ядете, аре не знам си какво тя. Това ми го пилеше нон-стоп през цялото време. А че не си ядяла достатъчно? Имаше един ден даже, който, защото усещах, че не се храня достатъчно, съм яла пет пъти през деня, хапваш по-малко, нали, защото тебе като ти се е свил корема ти и да ядеш, ти не се усещаш, че колко се наяждаш и дали е добре. Деня преди битката, последната моята, аз ако ви кажа, че направих една голяма тава с картофена салата, точно за да съм сигурна, че ще се наям, защото са въглехидрати, ще ти даде сила, има захар вътре. И беше, и си взех една купа и си се наядох като... Като човек. Да. Като човек, да. Да, да. Така че не знам. И препадна. Много лошо ми стана. Много лошо ми стана. Аз си виках, че съм добре. Аз като гледах записа... Кой беше кина ли ти дръпна е така? Той се стресна много. Аз даже... Всички се стресаха много. Аз... Някой направя хвала... Я... Аз също видях, че някой ме издърпва. Аз през цялото време в главата ми беше, че отивам да си се подпра. И че нищо от това дет се е случило, не се е случило. Да. Много гадно беше. А играта беше през цялото време. Иван добре, че ми казаше карабинер, стълба, мост и така нататък. И аз горе-долу по това се ориентирах. И после пак се позна да играш. Много ми аз. Трябваше да си я взема тази битка, поне в главата ми трябваше да си я взема. На третия път вече прецених, че като не знам даже към кой кол да отида там, защото то взимаш от единия. Сори. Взимаш от единия и слагаш на другия и наистина не знаех вече към кой кол трябва да отида и викам, окей. Ма е време да спра. Няма да е лошо. Да. А по-осна обща битка ти какво правиш? Това беше от вас с тръбите ли беше ти? Там беше лесно. Трябваше да пренасям само вода. Момчета се бяха разпределили на важните постове. Да, иначе... единия дето не можеха да го минат и двамата. Да. Това мислите ли го много какво да правите на това колело с набирания? Това колело е единствената логика, която ние изходихме от нея, че играта, която Кенан игра, връщането на плочките, ние знаехме, че е много тежка и физически. Ще бъде уморен. Да. И предположихме, че той ще бъде физически много уморен. Затова да сложим мажорката. Града. Просто града, да. Пак голяма града и точно
това си говорихме от началото. Ние в канатица много кьопаво си разпределяхме позициите. Постовете. Да. А как ставаше това разпределение? Не знам. Просто си става от нищото, докато всички говорят. В началото на игрите съвсем всеки казваше, че е добър във всичко и всеки казваше, че всичко може да направи. Според мен е безпорядъкът тръгна оттам. Да, никой не иска си признае да ме бива тук. Да. Да. Жорката 110 кг, защото че явно е толкова, защото вчера носеше 22 кг чувал. Е, 110 кг на човек ще се прави набирания. Неговите ръце трябва да е износа 110 кг. Никакъв шанс това да се случи. Аз бях сигурен, че тук там ще застане Кенан. Бях просто сигурен. Да. Страхотно, даже не ни е минало през ума. Направо. Не знам. Не мога. Да, вие там заради това загуби. Много ме я, че канатите паднаха толкова много пъти в началото. Има и нещо хубаво в цялата работа. Примерно, не случайно, аз съм фен на канадеца. Не съм гледал коментарите, не знам зрителите какво казват, но аз вече отдавна съм си фен на канадеца. Йей! И... защото сте аутсайдери. Аз съм за канадеца, защото някакси не ти да. Аутсайдери, които не търсят после вината да се самоизядат, да се карат. Поне не го видях това. Вие пак си бяхте спотени, просто нямахте лидер, който да, или някой, който да вижда много ясно кой на кой пост да застава. Много се надявам канатица да претърпи невероятен катарзис и до края на цялата игра да почне да ги мачка тия обетица, защото за мене канатица не е просто, защото е моя отбор, не защото свикнах с тях и много ги обичам. Има много хора, дето просто заслужават да стигнат до финала. Ама феноменални хора вътре. Просто феноменални хора. Добре. И според мен за това симпатизират и много. Аз четох коментарите. Превеса за симпатиите към канадците. Еми, аз казвам от моето мнение. Добре, тогава стигнахме до тук. Кой ти е фаворит на тебе? Кой искаш да спечели? Колко си ми е моя личен фаворит, извинявай, че пак да само те прекъсвам. Не, ти не се присняй, прекъсваме колкото искаш. Това ти си дошла да говориш, аз достатъчно плапам тук. Щях да кажеш, само да кажеш, ако не знаеш нищо. А, не, аз знам, аз колко просто той от първия момент, в който стъпи на тая арена, играта си беше неговата и за мен той е един от най-достойните хора, които могат да стигнат до финала, да изпитат усещането. Да вземат победата. Много му стискам палци. Значи ти го виждаш отвътре по-различно, както аз. Аз много не виждам като победител. Кой харесвам? Чакай, това са различни добре, въпроси. Добре, кой виждаш като победител? Като победител виждам Петър или Георги. От другото племе са. От другия отбор са, защото това за мен са най-трудните за отстраняване. Аз гледам много прагматично на нещата. Само, че... аз не ги виждам. Във фермата има един много важен елемент. Фермата не е игри на волята и не е сървайвер. И победата на човека вътре не зависи изцяло от гласовете на хората, с които са те обкръжавали. И накрая, когато дойде време, персонажа, защото до сега, не знам сега как ще бъде с тая ферма, но в миналите сезони се избира човека победител, не се избира играча победител. За мен е колко е пълния смисъл на думата човек. Ама ние не знаем как ще се разви тази година, как ще побеждава. Тия двамата за мен не са фаворити. Когато е от битки. Моето е за си Нанси и Мартина, а сега вече мисля, че и Еми има някакви шансове спечели, то не е малки шансове от последните. Ако седим по минали сезони, че много жени печелят, да, по-скоро би била жена. Пак спечелила. Аз съм винаги за жени, което е да е шоу. Хубавото е, че за първи път да, сякаш се замисля Петър специално не е много добър вариант. Няма да спечели той, защото много отпадат из гласове в момента. И Петър рано или късно ще го изяде от към гласове. За първи път пак е вкаран елемента и тук, че трябва да се и приспособим. Тоест, освен да си много силен, трябва и много хора да ти харесват. Така че по-скоро Петър ще отпадне, може би Георги. Значи аз заложа на Георги. Сега се мисля, това е много притеснително, че това, дето го коментирахме, че следващите сезони, може би, ако има, надявам се да има фермата, каста много ще се измени.
Защото сега наистина влизат хора, mm-hmm. които влизат заради емоцията, заради изживяването. Поне аз такива впечатления съм останала и хората, които бяха с мен, имаше много голям превес от към този тип хора. А до година няма да е така и не се знае какви образи ще излязат на екран и накрая хората за кой ще го слушат. Може пак да им хареса изживяването. За в Игри на волята влизат да станат инфуенсери, ама после навънка им липсва Игри на волята и изживяването. Ама то това с гласуването не е било всички сезони. Аз не знам и тази година финала как ще. Е, фермата фермата винаги е колективно. А, от игрите, от фермерите и... от хората, SMS-те. Да, и всеки сезон вкарват някакви други елементи, да. Колкото аз знам, винаги е имало SMS. Не си спомням. И е най-тежката част от гласуването накрая. Да, то горе-долу игрите почти нямаха смисъл, а SMS-те убиваха всичко от игрите. Абе, имам, защото миналата година... сега ми излезе от ума. Веселка за малко да не спечели, защото един от участниците имаше много точки на игрите. И много хора от фермерите гласуваха с него. За много малък процент. Обаче просто не ми идва името в момента. Те, които бяха на Яни, беше на финал, а от новите не съм сигурен. Аз също сега, като се замисля, извинявайте, ще добавя и Нанси. Няма, аз съм си взел Нанси, взимай си други. Няма да взимаш от мото. Той си там с Кенан и с Петър и се радва. А Кенан ми е... като тази дума, за кой ви харесвам, Кенан. Това ми е любимеца на мен. Кенан просто няма такъв човек. Кенан ми е любимец. Забавен много. Колко също го оценявам. Само, че още ми е малко така. Има много хубави качества. Тихче. Ако се добере до финала, наистина колко е много голям фаворит. Много. Да. А, ще го лупа. Да. Добре. Чакай да те питаме и сега стига с фермата. Говорихме за книгите, мен ме интересува как така си минала 50 държави. Ох, те между другото не знам точно колко са. Аз съм написал 51 на профил, може би си малко повече. Като когато се преместих от Враца към София, първата година, мина една година, на втората се запознах с моята половинка и той точно беше започнал да приключенства и беше много зарибен с пътуванията. И гаджосахме се. Билети Уизер тогава бяха, да си спомням, 136 лева отиване и връщане. И сега от време на време се появяват такива. Има, ние постоянно гледаме. Взимаш раницата и заминаваш. Взимаш раницата и тръгваш някъде. Тези дългите, по-дългите пътувания до по-далечните страни по същия начин беше. Импулсивни си летява до Китай, пример. Даже като тръгваме, не... Ти не знам, букваш ли си някъде къде да спиш и нещо подобно. Взима се самолетния билет, тръгваш и като пристигнеш си резервираш хотел някъде, според зависи къде се намираш. Аз също обичам този стил. Моя е тотално обратния, ама аз понеже пътувам и по работа и трябва да мина абсолютно всички забележителности, трябва всеки ден да ми е разграфен, иначе не мога да го направя. Гониш време за това. Ние като тръгваме, то може би приключенията... Пълния смисъл на приключение, аз го разбирам. Да, знаеш какво ти предстои, обаче повечето моменти са независимо, нали. Случвали се абсурдни неща. Примерно, кацаме в Филипините, имаме 2 часа и спускаш си полета и спиш на някакъв мале отвратително място. На другия ден тръгваш и вечерта се оказваш, да речем, в Буракай. Едно от най-големите запомнящи се неща. Беше Нова година, съвсем случайно ни настаниха на първа маса там до морето, зарята в лодката пред нас и какво да стане, зарята се обръща и цялата ме беше изгорила с това. И ти как да не запомниш така Нова година? Тръгваш към Камбоджа, отиваш на някакъв остров, решаваш, че ще минеш острова, загубваш се на острова, чуеш се тая джунгла наляво или надясно и как да не си направиш приключението? Отиваш да плуваш, да. Отиваш да плуваш с китовия кули, търсиш ги цял ден, изгаряш и на другия ден пипаш китова. Просто те... Понякога непланованите тия приключения са най-силните и най-запомнящите се. Загубил си ти на остров ли? Аз съм се губил на много места. И джунгли, вънеш пустиня се загубих в Йордания. Реших просто да обиколя, защото не исках да плащам за тури. Викам, да, тук в Maps Mission си маркна. И се загубих по-добре.
Ама повъртях, за там намерих едни бедуини и те ме закараха до моя кемп. Кой ти е най-гадният момент, дето наистина се страхувал, че нещо може да се случи? В Банкок, всъщност в един парк реших да мина напряко, а те там ги заключват. И те го заключват, като съм вътре. И аз да се мотам и намерих една дупка, излех и тя беше в някакво гето. Излех в някакво гето, аз съм целия окичен с камери, с телефони, с такива неща. И към Марио, тук няма да излезе. А те там, разбираш, буквално се къпеха с една кофа пред мен. Мале. Вика, добре, не е добре работата. Ужас, ужас. Най-страшното при мен е било с една лодка, поръчен труд в Филипините, на един тур, който аз не исках да ходя на този тур, защото беше лошо време. Ти виждаш, че идва буря, излизаш с тая лодка. Беше един германец в нашата лодка. Тръгваме и ни хваща невероятна буря. Ама буря такава като по филмите, дето въобще не преувеличавам, като ви казвам, че вълните бяха по-големи от лодката. Лодката се накланя настрани, отстрани бамбук само прави пук-пук-пук-пук. Хора, когато видях земя, аз се разплаках. Разплаках се. Смисъл, до така бях сигурна, че няма да се върнем. Беше някакъв ужас. Мен тия моменти са ми много кеф. Аз даже като видя, че идва такова и си търся някаква лодка да отива в морето, много ми е яко. Мале, не. Просто беше... Аз също съм бил в кораб в буря. О, аз съм бил... В кораб? Не, в такива малки лодки съм бил много. И то не е на перфектната буря, нали? За чак толкова големи вълни, не се срещам ли съм бил. Германците до нас се молеше. Такива винаги ме повръщат, молят се такова. Кои са ти най-интересните държави? В смисъл Европа, предполагам, що му каза Уизер, си я минала почти цялата. Европа не ми е... В Европа най-любимия ми град може би е Верона. Много ми е романтичен, схлупен, любовен и всичко, дето пиша, да речем, то ме води натам. Но като държава Ел Нидо, градчето. Да, селцето. Знам го Ел Нидо. Това е... Връщали сме се там. В смисъл, връщали сме се, защото едно от първите пътешествия беше там. Беше първобитно, беше с ламарините, имаше режим на тока, няма вода, хората супер усмихнати, очарователни са филипинците. Това е нация, която е в нищета според мене. И ти виждаш, че са щастливи. И там беше неземно. Не само красиво, и хората бяха неземни. И решихме да се върнем даже след 5 години по-късно, просто да видим. Почнали строежите. То много, много популярно стана. Вече заляги и тях точно този туризъм, дето според мен е точно... Масовия туризъм. Това е Нидо вече едно от масовия туризъм на Филипините. Да. Нидо, Корона и Боракай. Това са им трите мас туризъм. Много мъчно ти става, като се сетиш какво е било и какво е сега. Обаче пак... Имаше го този запазен момент на романтизма. И може би затова си ми останало в сърчицето. Като... Защото ти е от такива по-ранните. Mm-hmm. Си остава, mm-hmm. Знам. Добре. Трябва да приключваме. Любимия ми въпрос. Много ти да ми беше. Любимия въпрос. Коя зодия си? И това ще е последния въпрос. Коя зодия? Да. Близнаци. Обаче не приличам на близнаци. Всички ми казват, че астендента ми е Овен и много, много се различавам от зодията. А китайската, знаеш ли си, или не. Да проверявам? Не, съм. Коя година си? Не знаете ли, че май съм маймуна? Може. Маймуна не е лошо, маймуни са много умни. Чакай се, коя година си? 92-ра. Маймуна е. Няма какво друго да е. Разложена петел. Маймуна е. Да, ти си я знаеш. Да. Казвали са ми я преди година, да, нещо сигурно сме робили. Да, това е от това си ние традиция да питаме. Lively, и... flexible, quick, wicked and versatile. Да. Добре, ами наистина това трябва да приключваме, защото има и други подкасти след нас. И много ти благодарим, че беше на гости. Да, много готино беше. Много казах ти, че някакво си присняваш камери такива. Седим и си говори просто. Много готино беше. Много. Супер. И ти пожелаваме всичко най-хубаво. Трета книга и каквото още ти пожелаваме. Трета книга. Държави. Да. Не, бъде, аз съм самолет. Жаров книга няма да издаде. Не го мисли него. Може ли да издам, но не е скоро. Гледай ти да издаш. Ти издавай, да. Мерси много. И пожелаваме ти всичко хубаво, Цвети. Чао. Чао от нас.